Трябва да помните имената й. Омоте, Юра. Омоте, Юра. Ура. Втората техника е Илиминаги. Омоте, Ура. Третата техника е Шипонаги. Четвъртата техника. Отегейши. Толкова. Петата техника. Навърта. Те са разделя на някакви форми. Шестата техника. Напред прави се по този начин. Джоган. И кил. Изкарвате. Отдолу. Към главата. Имаш глава. Нямаш странично. Откъде ти до ръка? Не се трябва да го изкарва. Трябва. Абе човек напреди, бе? Напреди? Ръката се изкарва от тук и правиш това. И отива там. Ръката трябва да върви напред. Напред. Това означава, че всичко остава напред. Тази остава тук. Дай ръката. Просто се пазиме. Оп. Додолу. Пазиме се додолу. Заставаме с него. Пазиме се додолу. Йоко мен. Круше. Това означава да се замахне с десен крак. Така. Добре. Спираме навънка и влизаме напред. Спираме. Спираме. Оп. Следващата е Шипонаги. Спираме. И тази е най-интересната. Спираме. Надолу. Ще направя още веднъж бавничко, за да може да стане. Да. Ще ме научи Икер. Омоте. Зад. Ура. И минаги. Омоте. Ура. Шипонаги. Омоте. Ура. Зад гърба. Отегейши. Напред. Тук е много важно да я свалим додолу. Като я вдигаме, да слезе додолу. Стане да се разхвата. Додолу. Надолу. Нагоре. Следващата е контранаги. Влизаме директно и хващаме ъгъла зад него. Излизаме навънка, излизаме и влизаме. Това е първата. И втората е под него. Спираме. Уши. През кръста. Едно. Две. Три. Качваме го на кръста. Десен прав. Пак излиза отстрани от дъръча. Трябва да се научите да целите главата, за да има от какво да се пази. Не така, а така.
И ти омоте, и ти ура зад гърба. 11. Разбрахме се. Минаваме пред него. Влизаме зад него. Минаваме само с едната ръка. 1, 2, 3. Само с едната. 1, 2. Като дойде да кръста. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И около мен. И около мен. И около мен. Куши. 1. Отгоре надолу. Отгоре надолу. Отгоре надолу. Той удря, аз се пазя надолу. Чихо най. 1. Вижте навънка излезе. Пазим се, излезам навънка, свалям надолу и се вадим. И се около мен. Последната. 1. Сваляме ръката и влизаме. Напред. Тази е малко нова за вас. 1. Сваляме. Бушкаме и бутаме. Окей? Окей? Ще бъде пуснато в групата. Ще ги виждате.